18 декември. Почитайте дарителя на дарове. Какво видяха в къщата ти? Исаия 39:4. Проучете случая с Езекия. Бил е болен до смърт. Помолил се е на Господ и Бог е прибавил към живота му 15 години. В онова време вавилонският цар прати писмо и подарък на Езекия, понеже беше чул, че той се е разболял и оздравял. И Езекия се зарадва на пратениците и им показа къщата с скъпоценните си вещи, среброто и златото, ароматите и скъпоценните масла, цялата си оръжейница и всичко, каквото имаше между съкровищата му. В къщата му и в цялото му владение не остана нищо, което Езекия да не им показа. Тогава пророк Исаия дойде при цар Езекия и му каза: какво казаха тези хора? И откъде дойдоха при теб? Какво видяха в къщата ти? Езекия отговори: видяха всичко, което има в къщата ми. Няма нищо от съкровищата ми, което да не им показах. Посещението на посланиците при Езекия е било изпитание на неговата благодарност и преданост. Бог го е вдигнал от смъртно легло, давайки му нов живот под наем. Вавилонците са чули за неговото прекрасно възстановяване. Те са се удивили, че слънцето се е върнало 10 градуса назад като знак, че словото на Господ ще се изпълни. Изпратили са пратеници до Езекия да го поздравят за оздравяването му. Посещението на тези пратеници е дало възможност на Езекия да възхвали Бога на небето. Колко лесно би било той да ги насочи към Бога на боговете, но гордост и суета са завладели сърцето му и в своето себеиздигане е отворил пред алчните им очи съкровищата, с които Бог е обогатил своя народ. Неговата недискретност е подготвила пътя за национална катастрофа. Посланиците са занесли във Вавилон доклада за богатството на Езекия и царят и неговите съветници са планирали да обогатят Вавилон със съкровищата на Йерусалим. Ако Езекия се е възползвал от предоставената му възможност да свидетелства за силата, добротата, състраданието на Бога на Израел, докладът на посланиците би бил като светлина, пронизваща тъмнината. Но той е възвеличил себе си над Господ на силите и не е успял да отдаде слава на Бога. О, дано тези, за които Бог е направил удивителни неща, му отдават хвала и разказват за неговите могъщи дела. Но колко често онези, за които Бог работи, са като Езекия, забравили дарителя на всичките им благословения. Знамения на времето, 1 октомври 1902 година.